танцяли на парчето. Сега ще пуснем гласа на победителите. Може да се обърнете един към друг, да се хванете за ръце и да изтанцувате гласа на шампионите! Още веднъж шумни аплодисменти за нашите танцори! Танцуваме! Танцуваме! Точно така! Страхотни! Достатъчно. Поздравления, може да слезете отново на дансинга. Всички участвате в следващата игра, всички влизате тук в този еластик. Играта се нарича музикален волшебен еластик. Влизайте всички в еластика, много бързо. Еластика трябва да е отряд на вашия кръст. На вашия кръст трябва